Здравейте, казвам се Ради Атанасов и съм собственик и управител на OneBit Software, CTO на TradeX Social и CEO на Quantum Software Group, съветник и инвеститор в няколко IT стартъп компании в България. Моята история започва на 6 годишна възраст, когато се учих сам на програмният език Basic. На 20 годишна възраст ме приеха в Swinburne University of Technology в Мелбърн, Австралия, където следвах информационни системи и финанси. От 2005 година работя професионално в индустрията на програмирането. Макар и любимият език да ми е C-Sharp, първата ми работа беше като Java Developer. Скоро след краткият ми опит като Java Developer преминах към ASP.NET с Visual Basic и C-Sharp. Работих 5 години като консултант в Австралия и през 2010 година се завърнах в България, за да основа собствена софтуерна фирма. Това е OneBit Software и до ден днешен обслужваме пазари като Австралия, Англия, Швейцария, Германия, Щатите. Професионален лектор съм от 2008 година, водейки лекции по различни IT конференции и събития по целия свят. Успоредно с страстта си към програмиране, имам огромното желание да предам тези знания на новите таланти, за да помогна в тяхното развитие в индустрията.